Здравейте, колеги! Върнахме се отново на рекичката. Ще започваме новия ден. Ще видим днес, ще извадим ли късмет с златото. И тук подготвих малко материал за драгичката. Дъното вече се подава над водата. Насам става по-дълбоко. Започвам и ще ви покажа след първото почистване какво сме извадили. Стана време за първото почистване, но времето нещо се заоблачи. Дано не ме запука някой дъжд. Искам да ви покажа. Тук дъното е твърда скала, обаче тук където слиза надолу става мека шиста, което е много добре, защото може да се взема направо с лопатата и обикновено в шистите се е набило злато. И в нашия случай точно така беше. Дано и нататък да продължава мека шиста. Първото почистване е много добре, сега ще ви покажа. Хич не е зле. Резултата, ако продължим така, може и да надминем добрите резултати. За сега е това. На следващото почистване ще снимам. Искам да ви покажа, докато тръгвам с лопатата в драгата, дъното е мека шиста. Това е много добре, защото се крият разни изненади вътре. Обикновено златото се набива между тези парчета скала и направо с лопатата се рони. Искам да ви покажа какво става, как се изменя дъното. Вече взе да става високо. Ей тук, от тази част е шисти. Дъното е мека шиста. Както напреди ви казах, обикновено се крият много хубави неща вътре, набити в шистата. Ето тук се подава дъното. Вижда се как се рони. Отсам е твърда скала.
Въпреки че материала стана ялов, тук по дъното има доста златинки. Сега ще ви покажа. Много добър резултат, благодарение на чистеството дъно. Сега ще промия концентрата и ще ви покажа колко сме извадили. Остава още малко от деня. Мисля да поработя, понеже не ми се оставят тези меки шисти до следващия път. Почистих концентрата и това е резултата. Смятам, че е много добре. Това голямото парченце е с остри ръбове и си мисля, че може да е от самата жила, защото в шистите има много кварцови жили. Ще покопая още малко и приключваме за днес. Ще ви покажа крайния резултат. Дойде време и за последното почистване на драгата. Това е резултата от концентрата. Има злато, въпреки че дъното вече е над водата. Като се прибера, ще го почистя всичкото и ще ви покажа какъв е резултата за днес. Ето го дъното. Въпреки че е нависоко, по дъното има хубави златинки, така че ще продължаваме напред. Това е златото, което успяхме да извадим за един ден. Дъното се изкачва нагоре и следващите опити не се знае дали ще успеем да извадим толкова злато. Сега ще го сложа на везната да видим колко тежи.